Лятото вече е в разгара си, юли месец, в самия край се готвим за поредното издание, осмо поред на Джаз на село в Камен бряг. По този повод в студиото на медийна група Добруджа, организаторът на проявата Юрий Черийски. Здравейте! Добър ден, благодаря за поканата! И ние благодарим, че се отзовахте. Ами тази година виждаме от плаката тук зад нас 3-дневен, за първи път толкова мащабен. Верно е, това беше една от целите, този фестивал да става все по-голям, все по-мощен, все по-популярен, все по-известен, както се казва. И затова така реших не само 3-дневен, но и с 8-9 концерта. Значи на ден поне по 3 концерта ще бъдат правени, което вече направи наистина като значим фестивал, мога да кажа. Тази година виждаме пак популярни имена, които се включват, както всеки път. Разбира се, предполагам, че може би е трудно до някаква степен да търсите нещо различно всяка година, защото може би най-големите джаз имена в България са гостували в Камен бряг. Точно така е. Някой казват, какво толкова е едно фестивалче, нали? Там. Но не е така. Това е работа, която е почти целогодишна. Значи аз от сега започвам да мисля за следващия фестивал, който е. Това са телефонни разговори, това са контакти, това са приятели, информация, ходене по концерти и така че си е просто работа. А вече тук сега на края последните месеци, освен контакти и събиране на музиканта, това е и логистика. В смисъл такъв, кой къде ще спи, кой хотел, кой с кого, кой с каква кола, откъде ще бъде взет. И така нататък. Това са неща, които не са видими за нормалния зрител, което е и хубаво да че не са видими, но за мен си е работа и то... Сериозно. Сериозна работа, да. И все пак конкретно да кажем за поне част от имената, които ще види публиката. Вече ги виждате тук и на плаката, значи нашия гвозден, така да се каже, тази година ще бъдат Tapi Project, The Tapi Project от Индия. Това са едни музиканти, вече в България известни, свирили са и друг път в България. И аз самия съм любопитен, знам музиката, но на сцена не съм ги виждал. Така че съм любопитен и аз самия. Казват, че имат, виждал съм ги, видеа и така нататък, че имат хубаво сценично изява, така да се каже, поведение на сцената, контакт с публика, което е много важно за Камен бряг. Аз гледам от години, точно това е едно от най-важните неща, да се създава една атмосфера на този фестивал. Да има хора, които да вдигнат, даже и с джаз музиката, да се вдигне публиката от пейките. И до този момент съм успявал, мисля, че 8-ма поредна година го правим това нещо. Не поредна, миналата година. По-миналата година нямаше, да, заради пандемията. Но миналата година беше Амината от Австрия. Всяка вечер успявахме да вдигнем по някакъв начин публиката, да се създаде атмосфера. И така това е една от целите ми, да не е хеви джаз на този фестивал, ами фестивала да си е по-лек, по-разбираем, както за младежи, така и за възрастни, така и за хора, които... Ако искате даже и за деца. Защото това става на Камен бряг, в принцип. Не може публиката да танцува на място. Да, и аз лично бях малко притеснен в първите фестивали, които правихме, че няма да се хареса от селото, хората, които живеят на село, че ще е само специална публика, избрана публика, но не е така. Оказа се, че хората от село и дойдоха на концерта и на тях им хареса. Хората, че имаш даже и деца, и на тях им харесва. Даже тая съвсем младата публика става и дига публиката, нали, да играят. Според мен джаз музиката, както се казваше, е елитна музика и е само подбрана за строго определена публика. До някъде е вярно, но не е съвсем така. За мен джаз музиката е нещо като една абстрактна картина. Нещо, което ти въздейства. Не знаеш защо ти въздейства. Харесва ти, ама не знаеш точно, не можеш да го пишеш точно. По същия начин и тази джаз музика. И може би джаз музиката е такава, която е много важно как ще се поднесе на публиката. Абсолютно. Как ще се поднесе, как ще се приеме, как ще се... Това са вече тънките неща на организатора на фестивала, където гледаме по някакъв начин да в край на краища да е весело на края, да стане купон,
освен това да се чуят нови имена, да е интернационална, да има малко неща, които не са чувани, не са свирани. А иначе нашите приятели, ето тук като даже виждам Еко на първия ден, той е в куриоза квартет, както са нарекли. Еко е почти всяка година тук, нали, при нас. Той е един от различни комбинации. Той е един от най-добрите басисти в България и така. Така че Ангел Забески не е идвал до сега. Не е идвал до сега. И благодарение на Дора, на Стунди и жена му, която им организира и на тях някои неща, с нея говорих и решихме трио Ангел Забески да бъде тази година при нас, което аз много се радвам. Лично го познавам аз от 95-та година, но не съм го... До сега нямал възможност да го поканя тук на Камбрек. Ето сега е момента. Както така и дивата в българския джаз Мими Николова, една нова, много млада джаз група Blue, не джаз, те са повече блусари, но пак с джаз Blue Софианс се наричат. Котарашки го знаят първия ден, групата на Котарашки първия ден ще свири. И накрая Теди Валвет успяхме също да поканим и да също и тя да се съгласи да, нали, да свири на Камен Бряг и да пее. Така, да, че... не пропуснем и Добричкото присъствие. О, да, на всяка цена Добричкото присъствие бяхме го пропуснали в интерес на истината. И това просто хванахме последния влак. И сега решихме и като Стопичлия, разбира се, като роден в Толбухен, в Добрич, реших да ги поканя и тази група. Защото, че те сега в момента са популярни покрай изявата си в България текста. Точно така, точно така. И сега в последната вечер, като първа група ще бъдат те. Даже в някои от програмите още ги няма, но тук успях на плаката да ги вкарам. Така че аз лично съм много любопитен и много се радвам, че има и такава. Ти има тежката задача, те да подгреят публиката, да вдига с крака, както се казва. Точно така, точно така. На 31-ви. 31-ви виждаме, от 19:30 започва първия концерт до много късно. До много късно. Имаме също и Jam Session, да могат нашите приятели от Индия да поканят и някои други български музиканти. Да стане просто... както винаги е ставало накрая, весело и купонджийско, Камен Бряжко би го нарекал. Да. Традиционно всяка година покрай този фестивал организирате една академия за млади фотографи тази година? Това е една лек така болка, бих казал. Значи аз тая фотоакадемия правя от, не знам колко, вече честно казвам, не знам 15 ли са, 16 ли са, 18 ли са, не мога да ви кажа. Тази година за първи път няма да я направя. Просто до сега беше за деца, за подрастващи, за млади, които имаха интерес. По някакъв начин ги дръпнахме от улиците, вкарахме ги в тази академия, те заобичаха. Имаше деца, които идваха всяка година, даже вече те не са деца, те са и майки с бебета и пак им се идва. Нещата се измениха. Аз остарях. Дали, което е факт, нали? Тук искам да благодаря, разбира се, на човека, който винаги ме е подкрепил. Това е Добринка Илнузова, която всяка година ме е подкрепила при тази академия също. И тя беше един мощен такъв, как да кажа, една мощна енергия, която също движеше тази академия. Аз бях повече към артистичната част, тя беше отговаряше повече за техническата част, за хранене и така нататък. Жалко за това, защото просто децата се измениха. Няма вече толкова много деца, няма толкова много интереси. Аз остарях, както вече ви споменах. И отговорността, аз съм благодарен на Господ, че тези 18 години, които я правя тази академия, до този момент нищо не се случи. Нямахме нито едно происшествие. Но отговорността е огромна. Значи ние поемем отговорност за тези деца, които са 24 часа при нас.
на лагери, водим ги на екскурзията. 24 часа ходим ги на море. Те плуват, аз стоя отгоре и броя глави. Колко глави са? Ще излязат ли тези глави? Няма да излязат. Какво? Това е много голямо натоварване. Също и вечерно време. Нали? Нямаха право да ходят на скалите, нямаха право на това, но ти си... Да, място е такова, че... Място е такова, но въпреки всичко аз спях със едно около отворено. Нали? И може би ще продължа тази академия, но вече с 18-20 години, по-съд възрастни хора. Нали? Това бих го направил наистина. Защото тогава вече отговорността всеки сам за себе си носи. Не? Да. Ще видим дали ще се осъществи. Добре, дано да се получат нещата в някакъв по-различен вариант, както го мислите. И накрая да се върнем към Джаз на село. 29-31 юли. Очаквате, предполагам, хора не само от региона. О, да. Събитието е популярно и от цялата страна могат да дойдат. Точно така. И идват от цялата страна. Става все популярно. Заповядайте и вие, и всички от Добруджа, и от тук от Добрич, по-точно. Ще е весело, пък от Добрич, където се казва, его къде е, всяка вечер може да се идва. Така че добре, че сме дошли.